Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направим това красиво, нежно, бяло ангелче. То е едно, може би, от най-лесните неща, които може да се сътворим от вълна, дори да не сме докосвали вълна до сега. За целта не трябва бяла лентова вълна. Може би около 30 см, едно парче, и едно на половината по-малко за крилца. От това ще направим тялото, а другото е за крилцата. Хващаме по дължина вълната и правим по средата едно възелче. Най-обикновено възелче. Като се стараем да оставим едната част малко по-дълга, а другата малко по-къса. Може да придърпаме хубаво възелчето, за да стане по-здраво. И свиваме на две, така че да изровним краечетата на вълната. Така, едната част ще остане отзад, другата отпред. Хващаме точно под възелчето и тук ще ни е вратленцето. Вземаме една малка част от вълната, която осукваме много здраво. Точно под възелчето. И нашето личице на ангелчето е вече готово. Тук може да използваме най-обикновен бял конец. Ако нямаме игличка за сплъстяване, просто си завързваме здраво кончето за вратле на ангелчето. Още малко, може би. Така, може да огледаме коя точно част ни харесва, за да ни остане за личице на ангелчето. Аз мисля, че това тук отпред е добре. Дори ангелчето си има прическа. Отваряме двете части, за да пъхнем под тях другата част от вълната, която ще е за крилца. Ето така, нашето ангелче е почти готово. Моето ангелче е тук. Нашето ангелче е почти готово. Пак както във вратлето, завързваме точно под крилцата. Усукваме, наместваме крилцата, за да са по средата. Вземаме едно малко парченце вълна или конец, ако нямаме игла за вълна, защото иначе няма как да я спустим. Другия вариант е да си завържим, да си усучим тази малка част, да стане като прежда и да я завържим в кръщчето. Така, хубаво. Прибираме крилцата нагоре, много здраво усукваме кръщчето. Какво направихме? Нещо не ми се получи тук. Усупваме и боцкаме пак с игличка. Един-два пъти. Да приберем вълната. Наместваме си крилцата, за да са по средата. И тук ни остана само да си оформим крилцата. Мога да остана така настрани или надолу като ангелски крилца. Ако искаме да остане формата на ангелчето, може да използваме вода с захар или лак за коса, за да направим по-твърдо ангелчето и да стане така неподвижно. Ето, нашето ангелче е много-много бързо готово. Пак може да огледаме коя част ни харесва повече. Ето, мисля, че тази беше по-добре. И ангелчето си има личице, прическа. Ако искаме да виси, може да използваме корда и да си сложим корда
на главичката отгоре. Ето мога да покажа. Както с една обикновена еластична корда, понеже тя се завързва много по-лесно. И е по-здрава. Пъхаме кончето точно зад тила на ангелчето, изкарваме го отгоре на главата и връщаме обратната. Двата края на кордата остават зад тила. Правим едно възелче. И придърпваме кордата отгоре. Стана закачалка на ангелчето, за да си го закачим да виси. Това е най-лесното ангелче, което може да се направим, което е без ръчички, само с крилца и с тяло. Разбира се, ако ни се играе, може да се направим прическа на ангелчето, да му сложим коса, да му сплетем плитка от вълна. Надявам се, че всеки от вас може да се справи. Хубав да е деня на всички. Това беше от нас.